Да, живее. В момента хора, следва ми как играем джаги. Да. Браво! Така ми беше, брат, тинчета. Шабляках си фанелката. Снимаме всички, играем на джагито. Тихо носи. О, много хора. Искам се чуват Не можах да играе. Искам се чува само другите неща. Давай. Айде, давай ти. Атка. Наско. Виждаш, че аз преди вас. Браво, Филипс. Така ще удиш, а не така. Добро, не така. Живко Димитров, абонирайте се за канала му. Пускам се хора да не са абонирате. Беше, бе. Искам само да се Чухте ли хора, какво беше заради вас? Има и по-още. Брат, Мите, ела ти да играеш с него? Има и още. Последна. Добре хора, последна топка. И се сменяме. И оттам аз минавам от Наско го пускам отпред, аз стоям на врата. Хората, вижте само това. Опа, не можах. Остейки Първо. на дай ми. Отпускай да. Майко, не можах. Шегайте още. Сама идва. Ама дигай ми. Давай. Добре хора, в момента се сминаме. На нула. На нула. Еш. Ало, айде да момчета. Вие базикате ли се сме? Наси, ела тук. Ела тук ще играеш. Жил, къде ще съм аз? Бъде се за малко, Наси. Ей, отиди отзад. Добре хора, пускам ми. Как ще да ти? Се сменихме? Не. Точка за тях, Наси, без да въртиш. Не, Наси, така ще удариш. Без да въртиш. Така, виж. И така ще удариш, без да въртиш. На кой ще стане? Добре, Филипс. Оттам хора ще видите как караме колело. Как? Снимаме как караме. Снимаме как се вози. Да, как тук надолу ще много яко сме. О, хора, какъв вратар са. Не. Атка. Не, Наси, дай. Наси, дай. Не, Наси, без така да въртиш. Хора, те са две. Ние сме нула. Да? Печелях аз. Да, Наси. Те бия да е. Опа! Права тя бих. Права. Не, Наси, не така да удръж. Наско най-добрия. Нали? Не. Аз съм по-добър. Наси, не говорим за тебе. Наси. Не, живе, брат. Мяй, бе, панят. Остете само. Дръж ги така, нагоре. Добре. Без да ги пускаш. Разбрали ма? Не можах. Пускай бе! Мъж ли? Не можах да ударя хора. Чета, не помога. Добре, давай, тройка. О, май гад, хора, за малко двойка и тук направо. И сега да видим Лео без дали може. Аз съм сега да. Ой, хората набиха. Да, бе. Брат, ако бях с някой друг, например с Моисей, пак ще Наско, ме подай бе. леко. Вой, горе. И бам първа, и бам втора. О, вой. Трета, бате, знаеш, направо бате. Хората набиха хора. Хората набиха хора към. Хората набиха. Мите. Заради теб, Наси. Ако можеш да играеш, Наси, играй.
Иди. Сене, какво направи? Какво направи? Ти? Добре. Опа. За първи път той ми дигна. Защо? Виж хем спуснат ръката. Ама защо те правиш, бе? Ти много играеш за нас. Да. Сене, де да беше така. Спорно. Живе! Благодаря за партньорството. Момчета, ви И